Здравейте! Добре дошли в моя канал. Благодаря ви, че избрахте да гледате това видео. Днес ще говорим за интернет радио. Нещо, което поне според мен не е кой знае колко навлязло, кой знае колко популярно в България, но също време е доста яко, доста удобно. Особено за такива от вас, фенове на музиката, които търсят нещо по-различно, нещо по-екзотично, нещо по-разнообразно. Ще ви покажа какво точно представлява онлайн радиото, какви са функциите конкретно на този модел, който имам тук при мен и какви са неговите предимства спрямо стандартно радио, да кажем. Да започваме. Това е онлайн радиото, което аз имам. Ето марката и модела му. Поръчах от eBay на цена от около 50-60 лева. Това беше преди повече от година. С доставка от Англия. Марката е английска, производството е във Великобритания. Така че мога да кажа, че бих препоръчал точно тази марка, тази качество на изработката. Имат сапорт на марката, аз имах някои въпроси в началото при първоначалното използване. Сапортът беше изключително отзивчив, така че може да разчитате и на това. Така че да не губим повече време, това е интернет радио, т.е. трябва ви достъп до интернет, свързва се с Wi-Fi и с вашия рутер вкъщи. Така че предполагам имате рутер, предполагам имате интернет у вас, всичко което е необходимо за да използвате онлайн радио, общо дето изглежда разполагате с него. Какво може да правите в това онлайн радио? Нека го изключа и го включа отново за начало. Чрез мобилно приложение, което е достъпно както за iOS, така и за Google Play, Android устройства, може да управлявате онлайн радиото си, както разбира се и с бутоните от тук. Може да сложите снимка, каквато искате за стартов екран. Това тук е Витоша, снимана от Младост 4. Но може да сложите всяка друга снимка, която ви кефи, при стартиране на онлайн радиото ще виждате нея. Освен това, през мобилното приложение може да управлявате различните станции, да разгледате любимите си станции, да управлявате силата на звука и да включвате и спирате радиото, разбира се. Да си настройвате bedtime или, например, 15 минути, през които да има музика, след което автоматично тя да спре, когато искате да се унесете преди да си легнете, преди да заспите. Ще започнем от тук. Отиваме първо на началния екран с бутона Home. След като свържете с Wi-Fi с вашата домашна мрежа от настройките на радиото, може да разгледате наличните радиостанции. Като начало имаме 8 бутона, 2 реда от по 4, Standby, Home, Sleep и Alarma са на горния ред, а долният ред, Dimmer, Favorites, надаво надясно. Това тук е големият бутон, който се върти и едновременно с това може да се натиска, т.е. за управление на звука и за навигиране из менютата, с бутона натиснат навътре, правите своя избор. Така че отново се връщаме на началния екран, отивам на интернет радио, ето тук, и може да разгледаме различните предложения. Например, искам Local Radio, ето тук, и мога да си избера, в случая, поне съм избрал държава България, мога да избера топ 40 радиостанции и да разгледам тези, които се предлагат тук. Ето, това са... Няма топ 40 всъщност, защото вероятно в България няма 40 подходящи радиостанции. Но ако изберем Radio Fresh, например, изчаквам няколко секунди, за да се свърже. Виждаме иконката на радиото, формата MP3, в който се възпроизвежда музиката, както и качеството и 128 килобита в секунда. В случая, това радио не показва песента, която в момента звучи, но повечето радиостанции показват песента, която в момента слушаме, което е изключително удобно, ако искате да си я намерите. Нещо като удобен Шазам. Всички радиостанции от България, ето тук, мога да намеря Радио 1, понеже със сигурност знам, че то е една от станциите, които показват песента, която в момента звучи. Разбира се, гледам в момента радиостанции от България, защото това е държавата и регионът, в който аз съм избрал, че се намирам при първоначалното настройване на онлайн радиото, на интернет радиото. Може да разгледаме и да слушаме радиостанции от целия свят, в различни жанрове. Сега ще ти покажа как става това. В момента всъщност не се изписва песента, може би това е нещо временно. Отивам отново на бутона Home, избираме интернет радио, избираме Radio Station. Тук може да изберем по Country Location, т.е. по държава. Да видим нещо по-екзотично. Тук сме на континенти, Африка, Азия, Европа, Близък изток, Северна Америка, Океания и Южна Америка. Да видим Южна Америка.
и, например, Бразилия. Дали ще има нещо весело, което може да чуем от там. Тук са топ 10 радиостанции, както и след това сортирани по жанрове. Виждате, може да изберем хитс. Да видим техните местни хитове. Разбира се, няма да пускам много от песните, от музиката, която се чува, заради евентуално нарушение на авторските права, което не искам да се стига до там в това видео. Така че избираме всъщност всичко прецаках. Нищо, отново ще стане по-бързичко този път. Бразилия. Отиваме на хитове. Избирам радио и табера, примерно. Ето това. Чакам малко да се свърже. Качеството тук, разбира се, не е много високо. 32 килобита в секунда. Да видим някое друго от радията тук. Да ви, дали ще има някаква музика все пак. Така, и по този начин може да разгледате. Връщам се назад и още веднъж назад и още веднъж назад. Може да разгледате световните топ 20 радиостанции, които няма да ги пък кои са. Ето. Тези са описани по някаква причина, по някакъв начин, като топ 20 световни радиостанции. Може да ги разгледате по жанър. Например, искам да слушам кънтри музика. Топ 10, без значение от държавата. Избирам си някое радио, например ето това. Избирам го с натискане на бутона. Изчаквам малко, за да буферира връзката. Отново няма музика, има говорене, някой е хванал микрофона. И по този начин може да си изберете конкретно нещо, което в момента ви се слуша. Какво друго може да направите от тук е да посетите информационния център, където може да видите информация за времето, където, разбира се, избирате своята локация. В случая аз избирам България, след това трябва да изберете и своя град. Това се прави еднократно при свързване, при първоначалното настройване. И ето това е времето в София в момента, както и прогноза за него през следващите дни. Като се върна отново на началния екран, с бутона Home прехвърлям между менюто и радиото, което слушам в момента. Бутона Standby променям това, което искам да виждам. Часът в момента, датата и денят. Радиото, което слушам. А с стрелките наляво и надясно мога да видя времето, каквото е то в момента. Прогноза за времето през следващите 5 дни. Детайлна прогноза за всеки от следващите дни. И отново се връщам на часа. Ако се върна сега на началния екран, ето тук, може да включите музика чрез 3,5 мм жак, AUX, да направите различни конфигурации, а от тук, през медийния център, може да свържете онлайн радиото с USB памет, както и с UPnP, посредством ново мобилно приложение, подходящо за вашия телефон, да синхронизирате музиката, която имате на телефона си с вашето интернет радио. Ако те са свързани в една и съща Wi-Fi мрежа, при съответните настройки можете от тук да разгледате музиката, песните, които имате в своя телефон и да си ги пускате директно от тук. Това беше видеото за интернет радио. Надявам се ви е било интересно, полезно или пък поне ви е било информативно какво всъщност представлява интернет радиото. Дали ви трябва, дали не ви трябва, колко е яко всъщност. На мен ми харесва. Пускам си различни радиостанции, слушам най-различна музика, каквато ми се слуша в момента. Може да се използва и като будилник с функцията за аларма, може да гледате и колко е часа през нощта на екрана. Това не е нещо, което аз използвам, но може да се направи като алармата при събуждане, може да включва избрана от вас радиостанция. Това беше видеото. Ако ви е харесало, харесайте го вие, цъкнете палеца нагоре, абонирайте си за канала ми, като кликнете камбанката, за да сте в течение с следващи клипове, които качвам. Вече трябва да сте забелязали, че в канала ми има по нещо за всеки. Благодаря ви още веднъж и до следващия път. Чао!